Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Станимир Ганчев се интересува от това, защо в крайна сметка Макс Верстапен, който направи най-бързата обиколка по време на състезанието в Азербайджан, не получи допълнителната точка в шампионата, така както би трябвало да бъде. Значи, допълнителна точка за най-бърза обиколка се получава единствено и само когато пилота завърши в топ 10. Факт е, че макар и много малко обиколки, преди края на състезанието Макс отпадна от надпреварата и поради тази причина в крайна сметка допълнителният пункт не беше добавен в неговата сметка. Такива са правилата. Идеята в това само пилотите в топ 10 да взимат допълнителна точка проистича най-вече от факта, че всеки трябва да се бори за по-предно класиране и да не се случват събития, когато даден пилот, да речем, няма никакъв шанс да спечели никакви други точки, прави допълнителен стоп в края на състезанието и поне взима един пункт, нали, ако е извън топ 10, да речем, Валтери Ботас можеше да е в подобна позиция по време на състезанието в Азербайджан. Така че това е причината за невъзможността Макс да спечели допълнителен пункт в Азербайджан. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.